православен календар. април. Велики вторник. Велики вторник е ден за получение и последни нравствени наставления. Господ Исус Христос ни дава пример как да благотворим, не да даваме от излишъка си за тази цел, а като бедната вдовица да отделим от последните си материални средства. Когато говори за приближаването на дните на борба и изпитание, Христос разказва за 10 мъдри девици, които били винаги готови да посрещнат Спасителя. Напомня ни, че трябва да бодърстваме и да не униваме, и да държим светилниците си запалени в очакване на Божествения жених. Православен календар.